втори кръг почва, пак печелиме Зара. И сме първи. Ей! Ей, там ще мога да не ме. Няма. Да, яка, ама... Ще се по две дропове и три дропове, ама... Ама, всъщност... Какво ще стане? Вие, кой сме първи и втори? Първи сме. Теглиме земя и играме до тука цялата ръка. После теглим още една земя и играме до тука. Трябва ти две земи, но... Абе, не знам. Нещо на Мекиев. Ще вие бем. Нищо не прати, е. Е, не, ме молига. Айде, молига. Ааа, тази е огън, бе. Тази е огън и жупел. А, и той е молиган, бе. Няма да прави молиган, пет. И той. Той вече сигурно не може да бъде като види това. Как е да му грачи едно за него? Да, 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 ще играе уефа, да. Със сигурност. Той, т.е. това е шлифера. Това може да е шлифера, веро. И атак един е Волфин Клаудс. За синя, за синя. Това е, сега ще имаш шлифър на втори ход, ти какво си мислиш? Трети ход Кливър. Ще имам зелено, това не е някакви... Аааа. Ние ще намериме през това време синята. Просто ни трябва трибют. Лек, веднага, е сега. Тия моля ли много яки? Съм чувал. Тия моля ли са много яки, бе, маняк? Так. О, да, мата, колко е голяма! Тая песен? Добре, сега сигурно ще има Spectral Flight или нещо от тия глупости. А, няма нищо. Не, им бял негър. Какво да правиш, Ген? Еми няма как да го направиш. Еми няма как да. Какво ще има, нямаш вайпари? А? А! Бре! То могло, бе. Fright for Delusion. Между другото, че съм доволен, че платим едно и ще изкараме този шо игра също. Фак. Добре, пет за него. Има ли Viper? Ето ма Viper, пак ще си вземе 9, защото тук е дете, чао. А, и някой там... А? Ет. Бре. Бре, как гледай ти? Аха. Нещо. Ааа, търси, търси екипировка. И той да търси, ма... Ще си вземе следващия ход, още го викам да го завъртиме лекичко така. Да виж след какво играе, ма, ако го завъртиме... Значи на него дека му е шлифера. Той може да има грип тайдовете, ето ги, ето ги пуснахме. Така че това може да не е много хитър. Ако си остави мана, няма никакъв случай да го обръщаме това. Не, всъщност... Помахна... Damnation. А, Divination. Да, Damnation. Добре, дали е намерил екипировката, която не трябва толкова десперки в момента? Ние мога да рейснем екипировка. В момента да. Един ход мога да рейснем. Ние следващия ход мога да стане едно. Следващия ход, толкова искам да ти кажа, че изобщо няма да се поколебава при да го флипне. Защото това ще са 10 по него. Ако умре някой зомби, става ти знаеш, че те умира. Да, кой зомби ще умре. Е, еме това, по някаква причина. Теглиме Disciple на следващия ход и го убиваме с Ричани. Имаме Рич в дека. Йоле, да. Той даже май няма да удари. Еми... Доста обичайни маневри. Сега... Абе, аз викам, но мога да има грифтайт. Може да има грифтайт, дай да не го обичам. Добре, айде, сега не. Страхотно. А така, може да има спайдер игра, аз по-ветики работи, ама ако имаш сложен молер, така че... Мога да има и вайпер. Ето нещо лошо. Сега какво ще ни убие два кричера? Мисъл... И два кричера ще ни убие, да. Ма и неговите два ще умрат. И неговите два ще умрат, обаче. Ми ек след това. Като цяло, да. Дед тъча на това сработи доста добре. Да му винаги да елва. Е, той вече няма да го имаме това. Добре, служи маулера и една земя, една земя. Ще махне един дар граф гол, един дар граф гол. На тоя дека му май шлифера. Доста беше съмнително на това как си пасме с маната. Тъй че, ако го направи пак този ход, ние съответно пак ще го направим също. Ние сме подготвили. Да. Имаме Маулер и Фрезерв. Молъс. И хев молъс и на резерв. Аааа! С какво ли ще каса? Сигурно някаква бомба. О, не. Не. А това е нищо. Значи няма да го правим това. Значи какво влизаме по въздух? Не влизаме по въздух и играем още един такъв.
Аре сега, Спайдърмен. Аз си сигурен си Спайдърмен. Бигини на Гъв Комбат? Да, така. Я ви. Сега ако не блокира. Какие песаде си да не блокне? Е, сега има ги такива. Кастваме ли го това? Каствам. Добре. Ще го блокираме ли с земарата? Е, много ясно. Траджик слип маната ни тук. Вижте си май Траджик слип мана. Да, то си доста съмнително. Няма да им също нашия милиарди пауър на маска. Еми, шанс за нас. Еми, сега тогава ще се погледаме малко, сигурно, да сме гледаме. Докато ни стеглиме нещо приятно. Приемам митик. Стига, бе. Пак си взимаме от мана, Гоше. Е, чай, бе, не си взимаме сега. Еми, да, бе, не, не си взимаме, просто... Няма особен резон да такова, не? Не ми харесва. Просто Рик беше малко излишен. Е, какво може да направим ние? Не, бе, нямаше кога го фитнем. Рап музиката, това е много. Да чуем хистин, какво ни пожелават. Добре, два маулер, е, добре. Оф. О, дивинеше на празна ръка, не, бе. Той човек с какво е? С двата Divination и в химията. Ами тегли? Това е доктор според мен. Тегли. Ами чай един. Не. Аха, има флашбек на алхимия вече. Скоро време ще почне да стане малко тегало. И скоро време ще стане доста тегало, защото от всякъде има адвантич в момента. От Трухет. Още повече с този на полето. О, не. Явище. Е, все пак да го изиграме това. Е, не ми е добре. Какво взимаше Power? Да, аз ги виждам така. Кърва е следния. Взимаме паяк, рига. Не, кърва е, натапваме с този чичак. Да, я да им да речем Тамара му за нещо различно. Ох, да нова някакво клаустрофобия между другото. Защото ако има клаустрофобия, само на някак. Няма. Това не е клаустрофобия. Това не е клаустрофобия. Трепон тогава да няма. Това вече е много слабо. Това вече е много слабо, маняк. Направо ще... Неговия митик уби нашия митик, то така е. Еми да, май... Сме... Ясно е това. Сега ще видим, имаме ли някакъв ауто ще е дек? Доста хенди си убига рука. А, аут. Това пък. Виден аут от това. Ако атакуваме с двамата, какво ще стане? Той ще блокира и с това. Ако блокира с него, после мога да убием Гарук с това. То това е. Ми дай да пробваме. Мисля, ние няма... Ако стиме така, умираме. Да, бе, да, да. То Гарук беше малко излишен, не мислиш ли? Ако атакуваме просто него, не. Гарука беше точно му стигна маната. Е. Айде са, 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 са. Айде. Добре. Добре, това няма значение. И нашите умират. Е, умират, какво се прави? Бунът отново се висява. Въпросът е дали може да го биваме покрай Гарука, просто го сложим на тялото с него, да го биваме. Значи, нек се мисли вярва. Нек се мисли вярва, той има и алхимия на флаш, не. Един не победим. Какво ще ни милне? Ей, чиче! Бизнесът ни милна. Тони милна 4 карти, които са доста добри. Е, кои Тони? Този ни го уби, тия двата ни ги уби. Е, 3 карти ни милна. Аз викам, чай сега дешо. Той има сега едно 6-7 пауър. Има 3 ходения. Е, той е нормално да удари с всичко. Бе, чак 3 нямаме. Имаме по-малко. Следващия ход, ако сложи кричър сега... Той сложи от друг. Едно е 0 ли слага или 2-2 рука? Едно е 0. А, добре. Трябва да стегли на кричър от кричър, за да мога да ги...
Ми ние не мога да убиеме Гарука. Е, няма да го убиеме. По него ще атакуваме. Е, да, ама той може да се тютори следващия ход нещо. Ако са няма флайер. Ага. Е, вето, това е прекалява вече. Слабо. Ключово. Я го убираме ли така, едно, скупвай. 2, 3, чакай, 4, 5, 6 и 3, 9. Е, не седем, не умираме вече, да не приема его. Ще ставаме Виктам в Найтманата. Но Ганчо си до Спенсър стигна. Дойде неговото време от Дима да изригне. Добре, той има един емулов декът, както гледаме. Мани го тъпи, макар че той само още тито не флайер и следващия ход какво. То може да не става с тютор, не братони, няма да се предаваме, дай ще вие може някой да. Да, да. То дека му не е, нали, край на света. Просто да, има гарук. Има гарук. И аз имам два, обаче не ми помогнаха много. Добра ли е та? Ми... Чай да видим. Тук теглиме на Семпл Хендро, не ми тази да. О, не. А той даш Трампъл, да. Той, а, той да, ги да. Обърна. Добре. Е, добре, сега ще станем на минус 60. Чай, поне си го вземе демиджа. Да видим на колко ще станем. Според мен на хиляди. Я виж какво теглиме после. Я видим. Както вид кията. Веро, какво мога да сложим нещо? Лапер скраб, нещо, голят. Долго голят мога да свърши работа. Това работа свърши, няма. Мисля, че смок е така. Да и какво такова? Ще видим, дома такова. Какво има гарук? Това беше супер деспер, не просто гарук го спаси. Краба, какво прави? Как минавам покрай краба? Ние не минавам покрай краба с нищо. Ай, може да сложим Марко форварда, между другото, ще бъде доста яко. Е, така да махнем нещо и да сложим един малки и малко форвард. Ну и добре. Това обаче, трябва да махнем такъв или такъв. Махни един маулер. Какво ще махнем? Една синя. Не. Май синя. Не, те са двамя много. Айде да пробваме така. Интересно. Пък да видим. Първи сме. Първи сме, аз съм много търсен. Ето го. Аз знам, че ще бъда в телефона. Значи тя трябва да я вземе. Еми тя е малко бавна, ама... Ако има груп, си взимам. Чай, че изпускаме. Ако може да е молер, така че... Все едно. Ето я, ако има гарук, как си взимаме? Бил и той. А, да, да. Така да. И сега той дека набавен, така че... Гъргола пък може да свърши работа, защото това не може да го убие. Ей, той си взял и земичките. Аре нещо. Доста ли ги теглиме днес, забелязал съм. Еми ние кипваме някакви много странни. Е, какво да ня кипнеме тази с бомбите ли? Е, да, тази с бомбите. Ма сега тук идва гарука и... А, няма. А, види нещо. Аре да няма земя поне, да ти изкарнеш. А, така. Не, че много яко това да е, защото ще е пълен с карти. Ми няма да. Да. О, не сега по-колко. Доста е време, да. А сега ако има гарук? Не, сега ще играем Гаргоева първо. Е, табе, да, първо играем Гаргоева. Ако има гарук и убие това, ще играем след това Бегилдера. Слушай, направи нищо. Добре. Първо Чичо Гарги ли ще играеме? Еми... О... О, не... Доктор Бош ще си говорим. Доктор Асана не ни е. Така... Добре, да рискуваме ли с Бегувара? Не, не мисля... Оф, моля ти се, разкарай го това. Не, ме, после ще се разберем с няма. Списал от Чичо Док, поздрави, ама сега играеме. Сега е първо Гъргова. Добре, е, сега с това мога да влизам и по въздух. Погледам, не е дека му е доста бавен. Да. Добре, следващия ход Бегувар. Еми следващия, да, сега. Има ли той, има ли как да се го върне? Да, го върне дърче. Той ние, но не сме го видели. Аха. Добре.
Следващия ход може да направим някакъв много ключов ход. Добре, сега какво чакате да няма, да няма Чичо Гаро? Еми дано да няма. А ако има? Ако има, има. Ако няма... Не знам, а изтерия от три поредни земи. Изтерия, да. Еми Гарук. Да. Еми, който го може, си го може. Сега ще се напълни с мърда с карти и ние сме в кофите. Нищо вене си вземе, че веднъж му бива Гарук. Той може да реши да не атакува се. Всъщност, ако атакува, мога да му бива Гарук, ако не атакува. Сега как му убиваме Гарука? Той ще остави той да блокира той, а? Мисля, правим червена мана и атака за всичко. В Гарук? Ами да. Само дет не е всичко в Гарук. Ем всичко ще трябва в Гарук. Защо като той има тапса два кличера? Да, пен ще видим, защото дава Вълк с дет тъч. Ние ще му кажем, че Вълк с дет тъч няма блокира и той е примерно. Ма той няма да има сега да сложи Вълк с дет тъч. А той не може толкова да. Това е, както казвам, като виж имам зелен дек, значи имам бомби. Не, ми явно е така. Е, нормално да не удари. Не, сега ще го засиеме много сериозно. Всичко беше бизнес, аз не ходих пеш. Ние сме хората със земи. Я да го изиграме това. И ти знамата няма да правят някакви работи. Сега въпрос е дали всичко да засилиме в Гарука, а? Еми... От това ни е страх? Не бе, най-много да има Амуш Вайпър. В смисъл, толет. Еми, ауч. Ще ви кажа, ауч. Не ги е никакъв комбо. Засили му, уби му Гарука и ти да дванат в него. Със светялката ще убиваме Гарук. Да. Атак Гарук, атак. Не видим какво се случва. Еми ще умре. Еми ще си вземе. Това се случва. Марко е доста Марков. Марков е я, ама лошото е, че... То мърдър много карти. Той има 23 карти в библиотеката. Да сме то се е натеглял на само бизнес. Има 2 Divination. 3 Divination има. Ох, ние когато малко по-бързи, чехме го изкъртим от бойта, ама деш, ама по една ще дек не е бърз. Еми то ние, че не сме бързи, не сме, а и второ, той има Гарук. Е, има да. Явно всяка игра. Също нашите два. Всяко имам Брайя Фак. Той ли беше Брайя Фак? Да, той беше, да, той беше. Еми, аз няма такова. И какво правиме? Еми, седим си. Седим си и тегам си земички, е той. Ами, според мен ние някакво да изтегнем вече. Какво може да направим? Не си даваме кричите просто. Няма смисъл. Ори или... Ага. Още някакви. Кричите и смайк. Сега това много блокираме. Ако го атакува с него, 100% имам драйв пак. И... Сме си взимали. Добре. Да, доста кофти. Еми, какво мога направим? Добре бе, хубаво. Добре, взяваме си. Трябва ли нещо, трябва ли приема нещо, точно? Аха. Някакъв гайс приема, не такъв. Ех, че всяки две дроповете е. Е, доста, да. Мана, ще ни трябва ли за нещо? Значи той има един ремул в дека и си го изтегли двете игри с нас и пада. Еми, то ще ги тегли с Divination, все пак. Това няма значение. Списа колко изтегля 20 карти. Можеше да не е в тия 20 карти Гарук. Е, може да. Добре, хубаво. В смисъл, това ни разцепва. Не, с края да. Това съчетане е регенератор. Да. Това капитан помага ли по някакъв? Има дете, че блокира такъв. Е, като го блокира, какво той се регенерира? Да. Еми ще е той. Ние в тези момент ще трябва да спреме да играем покрай толкова пак, ама имаме възможност да играме. Да, имаме и Флони Гене Лайп, да?
Да, те че... Толкова ще блокираме с Gargoyle Any Day. Е, това да. После ще ти летя какво правим. Той сега ще би трябва някакво с всичко. Без това. Ако има къл. Ме няма. Старте вас. Фара. Добре, чети за нас. Продължава да се чети за нас. Къде е нашия мърдър? Трябва да дойде. А, това е една добра причина с приема да играем земите. Между другото. Еми да бе, то повече няма смисъл да играем, така да вече. Сега ако играхме у нас земята, дръжте рандъм кричър. Е, да, ама не играем. Е, да, ама не. Виж, трябваше, може би трябваше слънчето, то ще е само един ремонт за него. Да. Ама, то може да ни е лични кичи в рощето. Да, бълтка, я знаме, че как ще стане. Това е мое сега. Ще не бие това. Ще го сахнем. А, чак. А, you may have, а. Едно за нас. Той ще дега, че ти скара. Той ако го мисли толкова много, значи ръката му... Смяташ, то ми сказва това. Не, дека му не е кой знае какво, просто... Много шанс, а, страхотно. Е, добре го. Е, те три. Ако не е друго. Поне си изтелихме сайдборда. Да, е, обига рука. Е, да бе, малко ли е. Ако не, защото иначе щеше да си взема още. Обаче виж мърдите му как към нас летят. Еми летят, а нашите ги няма въобще. Няма ги. Еми шанс. Шанс, баси галното вече. Е, добре, тук ще направим малко блокинг. Еми те тъчера да го подлагай там. Окей. Тук е бок. Тук е бок. И там бок, да. Е, окей, така. Екстра. Тук трябваше това да такова. Аз съм какво го пазя. Сега ще видим. Това ще остана две карти в библиотеката, приема и да му грам точка, ама и да го убим. Аз ще го представя. Трудно ще стане това. Не, не се знае, бе. Всичко е възможно. Е, да бе, точно всичко е възможно, всичко е възможно, но гай той какви карти маха вече. Тъпи. Какво е това? А, такъв. Скичър. Това е дълги си драфта на маска. Не, той е доста да се посвирал, ама не ми харесва дека. И на мен не ми харесва, значи е много по-яка, но... Добре, да още чети земи се оставя, смисъл. Ако атакуваме с лава, какво стане? Ще блокира с крава. Верно си. Но какво ни пречи да атакуваме сега? Мога тогава си изхъби брая пак. По някакво начин. После, ако антапне атакува всичко, но не умрем. Ма ние така не ще умрем следващи път. Седи, бе. Да, атакуваме. Доста десперед това. Еми, не се знае, може да реши да, да си го изиграе да ни го изяде оня. Еми, добре тогава. Ема, не реши. Да. Гаргол ще си умира толкова от аз. От сега го... Гаргол ще пригъва, да. Ще пригъва. И ще ни гене 4 лайфа съвен това. Ама, нали ще пригъне. Е! Какво да правим, бе? Баси гадното. Ало, Брусли. Брусли е това. А? Най-де, блокирай. Не, няма смисъл, толкова от моя дедната. Не, ако има... Ако има, ще сакне ме нещо. То е ясно, че го има. Шамхарат. Това е, защото доктора ни писа според мене. Доктора ни кръсна. Доктор ни преба. Доктор, знаеш, ти си виновен.
Тъкмо бяхме започнали да те харесваме и... А! Я му изхвърля на ръката. Изхвърля му ръката. Бъди GGP. Да, ще му бъдем с стил. Я да им... Дискардам ти ръката! О, той ще ги ще дискарда. Първо ме трябва тегли да дискарда даже. Ми тая май си взимаме. Да, тая май си взимаме. Еми... Нищо, ние установихме, че през драфт печелиме. Че какво? През драфт печелиме. А, да, така ли? Така ли не е криво? Да, беше. Така не е криво, да. Добре, изкарат две земите и още една трябва. Ага. Ага. Чуди, не пет. Патентот, дека му е толкова тъп. Еми, да, ама Гарука го имаше, когато трябва. Ето и то го спечели. Само Гарука и Мърдъра са двете карти, които ни разцепват. Бичи ни притеснява този ли е мистика, със сигурност. Със сигурност. Или пък Лешояда. Лешояда. Добре, айде, Гъргойла... Гъргойла блокира тук и ще сакваме Варлорда. Аз така ги виждам. Какви мърдър, айде да умирам по тъпия мърдър, че се трасна вече. То няма умре, той има толкова пак, където ги помпа. И да бе, ама... Значи, според мен трябва да направим следното. Блокираме тука. И какво сакваме Марковия? И сакваме Марковия. Чай да не съм натиснал някой F, да не ми хареш. Так, ще изсъкнем тоя, пък той ще теглим. Пък ние ще си генеме 5. Като пичове. Като пичови. Да, аз му толкова в кофите. Бе, всичко може да стане, бе. Всичко може да се обърка. Можеш да играе в химия, бе, бе, флешбек. Ние после да го убиеме с това. С тот скор. Да, това не е аута. Как сме на едно? Але нещо летящо. А? А? Я... Това ми харесва. Ето ще Alpha Strike сега. Това ти харесва. Еми, той дава Alpha Strike. Ние ще блокираме с този тука, с този тука, това ще го сакнеме. И той ще изиграе Alpha. И ние ще му убиеме тоя стак и готово. Alpha и Omega. Да бе, да. Добре, атака за всичко. Добре. Добре. Айде наши ще литне вече. Ще не щем. Бой ще едем. Неклер Вокърс, този тук, този тук. Подлагай. Я не държи си за окоми това се. Да си остави мърдера жив. Ако направи... Печелим. Мисло, печелим един ход. Какво печелим един ход? Това ще го сакнем. Добре. Той тегли ли, тегли? Той ще тегли всеки път. Да, да, да. Ей, сега имахме Increasing Confusion. Е. Ще е добре. Айде. Умират. Добре. Добре. Би му мистика. Деца вика добре. Този ли? За какво? Трябва да убиваме летящ. Мисля, сега така не че нищо не трябва да убиваме. Що? Защото може следващия ход. Това може да си активира морбит. Сам по себе си. И като му го убиваме какво? Теглиме. Теглиме много ключо ключа. Ще си го изиграваме. Това е едно лайф за нас. Reckless life е това за нас. Това мога да качиме две лайф сега. Еми да. Две да ще ставаме на пет и пак умираме. А не, ми не умираме. Мисъл... Ще не убие да се забравя пак алфата. Той... Явно той може да играе. Щом не си го иска би. Не че имаше значение, ама... Се та. Добре, хубаво. Да. Еми... Окей, сега ще блокираме. Понеме тази слип за него. Mm.
Е така, така обаче няма да умрем. Я някой ще дали. Добре, сега правим следното. На това го пускаме всъщност. Пускаме 4. Чакай сега, правим така. Ах, нашия мърдър. Умря. На време поне идваше, ако не друго. Да, мърдър да е точно на време. На време, да. Сега ще стигнем сигурно някакъв скап. Ти си най-добрия. Моите рими са като торпедо, ще те разбия. Доста настъпателни в King Size. Да, силничък. Добре, то какво се чуди, не виждали, че печели? Ей, нищо бе, той не се печели, ние... Що не се милва себе си? И тук ще гейнем малко лайф. След това ще гейнем и тражихте по това. И оставаме на едно. Оставаме на едно, да. И след това теглиме нещо, което е... Ауу, той какво има и още ни... Да, не преспел. Ай, че... Ти представиш ли втори дисплейт? Тогава ще му признам дека за изключително тъп. Да, той не са ягде, ама... Ама чичугари. Не, чичугари, сами чичите печелят. Едни повече от други. Плюс това, той има и доста рерит, както гледам. Оп! А! Чай, ще сложим една земя, ще той. Една земя? Една земя. Е, тази ни спасява. Да. Нещо от Бейнфайр. Между хиляди. Не мога го контролирам. Сега да видим. Ето е въщето. Сети се. Добре. Можеш да скупя какво? Можеше, да. Може всеки един момент да... А това на 5 минути между другото. Може всеки един момент да... Е, верно. Я да спася, ще ни среща. Ребята, как ме спасява? Никак. Да, това нищо ни спасява. Нищо ни спасява от много време. Еми, шанс за нас. Взехме Митик и взехме си Рер. Добре, че го взехме добре. Да. Не сме капо. И така, това е от нас. И какво след седмица пак? След седмица пак. Ще се видим и тъна. След седмица без бюроци, моля. Ай, освен само ако ние имаме.